Ей, какво става, хора? Аз съм мистер Дедпул и днес ще продължим с част 2 до пътя до Legendary Chest. И 3 победи, 0 загуби съм. Нека да се втурваме в битката. Така. Мисля да избера тук. Той е за електро, аз избирам Executioner. Взимам зап тук. Fireball или Lighting. Мисля Lighting. И тук спира коблените. Нямаме танк в дека, което е супер лошо. Дано да имаме някакъв танк. За сега не виждам. Трябва да се разсайкам на картите. Имам Lava Hound, най-добрият танк в играта. Yes, брат! Имам и боулер. Добре, правим защита от тъпият голем. Ама когато е от моите е хубав, така че. Не ме критикувайте. Лайтинг. Удари лайтинг. Супер. Тук и спир гоблини и айс спирит и всичко, което мога да слагам. Така. Дръж. Нямаш само ти танк. И моя играч има Lava Hound. Така, рейдж. Майко. Добре, това се получава добре. Зап тук. 2 запа. Добре, лавата кула си отива. Малко по малко. Много по много. О, брат, моля да се защити. Защити! Ти не виждаш ли отляво какво става, бе? Ето, кулата ни отиде. Добре, че имам лайтинг. Колко прави лайтинга на кулата? 346 ще я вземем. Но и бейби дракона можеше тук да я вземе. Лайтинг. Удари бързо лайтинг. Тук едно е спиритче, Executioner. Каквото мога слагам в момента. Просто тази битка е напрегната. То се и лечи. Така. Тази битка се развива добре. Тази битка е много добре за нас. Защото и втората кула се отиде. Нека да слагаме Lava Hound и абсолютно всичко, което можем. Без да им даваме даже да си поемат глътка дъх. Да си поемат въздух. Така. Дръжте. Плиз, дръжте. Рейдж на кулата. Бързо убийте ги. Фак. Добре, Lava Hound в атака. Не ме интересува. Fuck off всички. И това е good game, стрик раунд. 4 на 4 победи, 0 загуби. Това е доста добре. Уникално. 4 победи, 0 загуби. Приближаваме се до Legendary Chest. И тази битка усещам, че ще е загуба, но нека да се опитаме. Dirt Goblin Wizard бих предпочел. И тук е някакъв танк. Плиз, брат, вземи някакъв танк, моля те. Не е взел танк. Ние поне да имаме, те да са ни дали. Някакъв за сега не виждам. Нека малко битка е така. Малка атака да направим, тъкмо да се ресайкал на картите. Аз не виждам танк, което е супер лошо. И аз имам майнер, то е хубаво, че е майнер, ама ако нямам танки, тази битка ще е загуба. Фак, бандитка. Имам фриз и нямам танк. Той има спарки, което не ми пука заради спарките. Май нямаме танк. Ако ги бием сега, ще сме велики. Просто. The best. Боулера върши някаква работа като танк, но
Не си е като Giant и такива. Добре. Браво, Рокет. Уникална ракета от моя страна. Майнер там, Fire Spirit, Ice Spirit, абсолютно всичко слагам, каквото мога. Уга бие. И Спаркито ще стрелне. По кулата, може би. Не. Защо фризнах там? Мислих, че Спаркито ще... Фак. Това става много лошо. Много лошо и тук тази кула ще ни иде. Да, точно така. Тази битка ще е загуба. Нямаме танк в ДК. Което е супер лошо. Майнер и Боулера върши някаква работа. Макар че не е много лошо положението. За нас. Добре, това Спарки върви като непобедимо. Вижте го само. Обръща се и стреля. Трябва само да се защитаваме. Трябва и атака да правим. Но не ни се отдава възможност. Сега тук фриз ще сложа. И тази кола май ще се отиде. От майнери и фриз. Да, точно така. В играта сме. Добре, тук много лошо. Лошо, фак. Fire Spirit, Ice Spirit, всичко. Добре, защитихме тук. Майнер. Фриз. Трябваше и на Кингс Тауъра да сложа фриз. Сега ако ги бием, ще сме велики. Ice Spirit, че. Бързо, Ice Spirit. Фриз там. Аз спама... Оп, майнера го пуснах там. Спама просто каквото мога. И май ще ги бием. Остава само да защитим тук. И ги бием. Удари. Ракета. Брат! Бихме ги! Така, ще спра до тук с клипа, защото много динамичен клип и нямам време просто. Сега ще се отворим тези рейр карти, дано да са фаерболове рокети. Добре. И до тук ще спра с час 2 и ще се върна с час 3 по-късно.